Мерси, мерси. И така, уважаеми гости в зала едно на НДК, уважаеми зрители пред малкия екран. Настъпи момента, в който ще научим коя е българската песен в Евровизия 2012 година. Да отваря. Да чуем ли вече? Какво ще кажете? Готови ли сте? Аз предлагам всички на 26 май 2012 година да стискаме палци за Софи Маринова. Иска да кажеш точно сега в този момент. Ме Лоренц. Какво? Че той това е много късно. Ти си изборец на България за Баку 2012. Софи Маринова! Няма граница, е всеки цвят. Не познава беден и богат. Какво се случи с теб и с песента между полуфинала и финала? Какво се случи? Не знам, изпях я много добре. Поне аз така си мисля. Защото после като минаха зад кулисите и целият екип каза, супер беше. През това време следеше ли коментарите за участието ти, чуждите участници в другите държави? Естествено, че следа нещата. Най-вече пък моя продуцент Крум Крумов ги следи, но той няма да ми каже отрицателните неща. Той ми каза, че само положителните, за да му нахъсва, нали? Естествено, че само хубави неща. Не искаш да знаеш лошите коментари отзив. И в семейството ми така, нали, имаме там компютър, децата, нали, четат такова, но аз съм ги предупредила. Само хубави неща ще ми четете, лошите без, и те знаят. Само хубави неща четат. А имаш ли си любим победител от другите държави? Някой песен харесва ли си? Честно да ти кажа, още не съм запозната, но сега ще обърна внимание и ще ги слушам. Одеве нещо, доколкото разбрах, от Франция беше тук на гости момичето тази песен, нали? Хубава беше. И песента е хубава, и тя беше хубава. А какво планираш за големия финал? Ми сега ще седнем екипа, ще обсъждаме пак. Но със сигурност ще ви хареса и няма да ви изложа. Най-вероятно няма да разберем точно сега, поне мъничко нещо. Не знам, но искам да бъда много красива и да сменям само туалети, така да ги фърмим и да оставам само. А на себе си ли ще разчиташ или съвети от някой за участието? Аз обичам да питам и около себе си, нали, хората, стилистите, продуцента, семейството ми, ако щеш, феновете питам. Аз обичам да питам какво им харесва и как ме виждат, нали. А слушаш ли? Нагажда. Да. Добре, последно нещо. Кажи за хората, които са гласували, днес са пускали SMS за тебе много. Какво да им кажа? Аз те викат, нали, да ги възстановя, нали, парично. Ще им направя една нова песен, един нов клип, ще пея за всичките и това е. Благодаря.